машината, хладна и за резачка. Ама всички взеха да си купуват штил и... Ти казах, че правиш глупости. Аз мисля, че господара на този не съм предавал, но не съм водил тук на по-грамотни майстори. Абе, този джанета може да случи, бе. Ма ти стила хубаво. Ти като купиш стила, обясниха ли ти хора? Най-важното, нали? Това. Да смесиш бензин с масло, да стои 3 месеца и да го налееш в резервоар. Това е баба майката на машина. Да, това го изливаш. Като не я ползваш 3-4 месеца, това изливаш резервоарите. Така, това го изливаш. Ако имаш стар бензин,